Здравейте, ютубъри! Сега отново в трети епизод ще ви покажем пак Ironcraft. Този път ще е към 7-8 минути. Този клип, ето ме. Сега съм на спауна в Ironcraft. И отивам в комето. Добре, сега съм на покрива на комето. Това не е кошчето, а това не е тук. Знаете го вече от първи и втори епизод. Вече това не е за броните. И вие може да си направите такова, може да вземате идеи от нас. Скоро време би трябвало вече да го подреждаме, ама доста ще се занимаваме, така е супер. Пак ще снимам с 58 Rex 58 с Ивайло 525 с Велизар, там името му забравих, Велизар и още. И с тях ще снимам, към не знам кой епизод там ще снимам, сигурно към четвърти може. Сега отивам на LARP PvP клетка. Добре, не съм много добра на LARP PvP клетка. О, има човек и са безбройни. О, лесна пречка, много лесна. Този модър с диамант с каменен меч, той ще му уби. Аз съм с диаманти, не вроди, не може. Напълниха ма с каменни работи. О, диамантен. Сега гледайте как ще умрем. Че е двама. Само ще гледайте как ще умрем. Така. Добре, сега ще идем в порталите. В минигеймс може да идем. Да, може да ида в минигеймс. Опа. Ще видим на какво ще играем, може и на Бокхънт, ама не. Добре, я да видим този другите хора къде ще идат. Къде са другите? Този човек ще вървя след него. Кое е това? След този ще вървя, да видим къде той ще играе. Отиваме в Kit PvP. Нещо не става. Добре, сега сме в... сега сме в Mob Arena. Добре, трябва да го напиша. Левън, май. Ленве. Какво става? Защо не искат ръгби?
тръгни и... Добре, сега почваме моя игра. Започваме. Какво стана? Два плеера трябва да сме, добре. Дай да извукаме още битка. Добре, не можахме да съберем хора за нищо, но отидохме при един в казиното и тук ще подключваме клипа. Тоест ето го, а това е казиното му. И тук ще мисля да приключваме клипа. Коментирайте и дали ви е харесало и пишете коментари. В първи, ако искате да играете в Ironcraft, в първи епизод пише IP-то. И